днешния епизод от поредицата английски на практика ще упражним нещо, което бъркат почти всички. Как от една основна дума, като например luck, което е късмет, да направим правилната й форма, която да пасне в изречението. Днес разглеждаме danger, interest, friend. Какви могат да бъдат производните на тези думи и откъде да знаем коя форма ни трябва, за да звучи изречението правилно. Ще видите, че когато познавате логиката за тези промени, английският става много по-лесен и писането, и разбирането, и говоренето. Ще решим няколко примера заедно и стъпка по стъпка ще упражним точно това умение. Хайде, да започваме! Първото изречение. Don't touch the lion. It is... Той е... Първо, не пипай лъвът. Той е какъв? Прилагателно. Ние имаме дадено danger, опасност. От него, за да направим прилагателното, ще стане dangerous. Dangerous. Don't touch the lion, it's dangerous. Не пипай лъва, той е опасен. Второто изречение. I enjoyed the lecture. It was really... Да го преведем. Аз се насладих на лекцията. Хареса ме. Тя беше наистина каква? Щом питаме с въпроса какъв, каква, следователно трябва да поставим и се търси прилагателно. Имаме думичката interest, която превеждаме интерес, и от нея, за да направим прилагателното тук, ще кажем It was really interesting. И обръщам внимание как се произнася. Пише се interesting, само че произнасяме interesting. Тоест, ето, което е след тъто, изчезва. Още веднъж. Interesting. Третото изречение. I like this town. Харесвам този град. The people are very... Хората са много... Какво? Пак отново имаме въпроса какво. Щом имате този въпрос, значи се търси прилагателно. Хората са много... Имате думичката friend, приятел. Трябва да стане friendly. The people are very friendly. Хората са много дружелюбни, много приятелски настроени. Ако ти харесва този тип практика, точно така работим в моята програма за възрастни английски Step by Step. Там всеки урок е подреден в малки лесни стъпки, които изграждат реални умения, не просто теория. Получаваш ясни обяснения, много примери и упражнения, които можеш да приложиш веднага в ежедневието си. Така напредваш уверено и без усещане за претоварване. Новата група в английски Step by Step стартира на 10 януари. Всички подробности за предстоящия старт и условията за включване ще откриете на линка в видеото. Важно уточнение, това ще бъде последната група на тази цена, защото постоянно обновявам и допълвам курса с нови материали и практики.